Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща между състезанията за Гран-при на Белгия и Гран-при на Италия. Разбира се, една най-малка част от тях са свързани с това, което се случи на СПА и ужасната трагедия, която в крайна сметка потресе целия моторен спорт. Стефан Раев пита дали има някаква пряка връзка при изработването на автомобилите от Формула 1 и тези от Формула 2. Дали се извършват някакви краш-тестове и изобщо по какъв начин се гарантира състезателната сигурност и при едната и при другата серия. Разбира се, че автомобилите от Формула 2 са подложени на почти същите изпитания в много специални лаборатории, през които преминават практически всички автомобили от Формула 1. За да бъде хомологирано едно шаси, един кокпит за Формула 1, той преминава през страшно много тестове. Знаете, че някой път по време, особено на зимната подготовка, част от отборите започват с шаситата, с кокпитите, с тези капсули, в които сяда пилота от предходната година, просто защото новите не са преминали краш-тестовете. Абсолютно всички автомобили преминават през тези краш-тестове, но колкото и да са сериозните, колкото и големи да са натоварванията, които тя да понасят тези структури, в крайна сметка винаги съществува опасност под някакъв ъгъл, при някакъв тип натоварване да възникне ситуация, при която кокпита, направен от карбон, просто да не издържи. Точно такъв беше случая този уикенд. Ситуацията беше наистина ужасяваща. Всички в падока бяха покрусени в събота вечерта, половината събития практически бяха отменени в неделя. Настроението също беше ужасно на СПА. И нямаше как да е друго, защото в крайна сметка Антуан Юбер е един от най-близките хора в младата така генерация пилоти, до част от участващите и във Формула 1. В крайна сметка започнали се заедно с победителя в неделното състезание в Гран-при на Белгия, с Шарл Люклер. Много са близки с Гасли, много са близки с Естебан Окон, който също беше в центъра на вниманието с това, че беше потвърден като пилот на Рено до година. В Рено всички бяха много тъжни. В крайна сметка едно младо момче загуби живота си. И в някаква степен всички се върнахме към това, че каквото и да се случва, както и да се подобряват автомобилите във Формула 1, няма абсолютна сигурност. Говорихме си с колеги в неделя, преди началото на състезанието, че започнаха разговори вече в целия падок за това, че СПА отново трябва да се промени, че вероятно трябва да бъдат поставени допълнителни предпазни стени от гуми и пред бетонните огради в продължение на цялата права Кемел, след регион, след качването на червената вода до Лекомп. Може би трябва да се разшири малко самата тревна зона, нещо, което естествено ще струва милиони, но в крайна сметка при положение, че този уикенд действително имаше огромна публика, имаше огромен приход самото състезание, аз не бих си знал, ако тези неща се подобрят още за следващата година. Иначе да, абсолютно близки са като структура, като изпитания всички автомобили от Формула 2 и от Формула 3, по-малките състезателни категории, които съпътстват Формула 1 и за съжаление наистина това, което стана с Юбер, спокойно бих казал, че може да се случи и с някои пилоти от Формула 1, да не дава Господ. Благодаря за въпроса на Стефан Раев. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.